Айде на прежали. Браво. Браво, айде пак. Айде. Айде ти си отдала тия. Давай. Добре, айде, давай, аз съм отдала. Айде на прежали. Айде. Точно така. Пак. Браво. Quanta testa fiore, umane, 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 oneo, tiki tiki, teo, teo, tiki tiki. Дай хай файв. Хай файв. Кажи, колко голяма ще пораснеш? А на колко ти годинки? Това колко е? Една? Как се казва? Точно така, браво. Една. А ти кой си? Кой си ти? Тейка. Да. Тея. Кажи, аз съм Тея. Тотална лигощина ни обзе. Добре, дай боци. Дай боци. Бой. Я боци на мама на след. Хайде пак. Хайде. Точно така.